Пластмаркет ООД е специализирана в продажбата, монтажът и обслужването на прозорачни профилни системи. Нашата продуктова палитра е изключително богата и включва алуминиеви профили, ПВЦ профили, интериорни и входни врати, външни и вътрешни штори. Всеки продукт се изработва с индивидуални размери на клиента. Пластмаркет ООД работи с лидерите в производството на алуминиеви и ПВЦ профили. Сътрудничим си с немските компании Комерлинг, Рехау, Саламандър, КБЕ и гръцките Етем и Алумил. Всеки закупен от нас профил е с гаранция 20 години. Клиентите могат да се възползват от безплатен оглед на място за вземане на точни размери и изготвяне на оферта. Огледът се извършва в удобно за клиента време след предварително уговорени ден и час. Пластмаркет ООД разполага със собствени монтажни групи, които монтират прозорачни профилни системи, штори, интериорни и входни врати. Всички закупени от нас продукти се монтират напълно безплатно. Предлагаме и пълна гама от довършителни дейности, които са в полза на клиента. Пластмаркет ООД работи с съоръжения, одобрени от програмата за кредитиране на енергийната ефективност в дома. Фирмата е одобрен партньор на програмата ReEco и всяка дограма, която отговаря на изискванията за енергийна ефективност, може да бъде закупена с 20% безвъзмездна помощ.